Николай посветил нас в 8 сутринта. Стабилно е състоянието на 3-годишното момченце, което беше докарано по спешност в Пирогов след трагичния случай във Враца. Детето е оперирано и за сега няма опасност за живота му. Това потвърдих от спешната болница за Българската национална телевизия. При тежкия криминален случай вчера откриха мъртва жена в дома и заедно с 3-годишното и дете, което беше тежко ранено. Мъртвата жена е на 31 години и от Словакия. Тя е намерена от мъжа, с когото живее в момента, и двете деца от предишния брак. По-рано през деня жената е подала сигнал до МВР Враца за скандал. Продължава разследването по случая. За сега няма информация за задържани. Една от версиите, по която се работи, е за убийство. В България няма регистрирани случаи на тромбози след прилагането на ваксината на AstraZeneca. За сега тя няма да бъде изтеглена от употреба у нас. Това каза изпълнителният директор на Агенцията по лекарствата Богдан Кирилов. У нас най-много хора са получили имунизация с Pfizer. Вече се работи по овладяването на новите варианти на вируса, заради което може да се наложи поставяне на трета доза, каза още Кирилов. Всички производители провеждат такива клинични изпитвания. Най-напреднал етап са именно на РНК ваксините, но ще видим и в зависимост от разпространението на новите варианти, до каква степен това ще бъде необходимо и кога ще бъде необходимо. Повече излекувани, отколкото заразени, отчита единият информационен портал за изминалото денонощие. 2096 са новите случаи на коронавирус при направени 13 800 теста. Това означава, че положителните са малко над 15%. 106 са починалите с COVID-19, оздравелите са 3351. 8598 са пациентите в болница, от тях 765 в интензивни отделения. 11876 са поставените ваксини през последното денонощие. Все още всички области у нас са в червената зона според данните на Центъра по заразни болести, въпреки че заболеваемостта на този етап бележи лек спад. Дипломатическият спор между Прага и Москва продължава. Руският посланник е привикан днес на разговори в чешкото външно министерство. Чехия вече експулсира 18 руски дипломати за предполагаеми връзки с взрива в склада за муниции през 2014. В отговор Москва изгони 20 чешки дипломати. Чехия призова партньорите от Европейския съюз и НАТО в знак на солидарност да експулсират руски дипломати. Полицаят от Минеаполис Дерек Шовин беше признат за виновен по всички обвинения за причиняването на смъртта на Джордж Флойд. Чернокожият мъж почина на 25 май миналата година при полицейска проверка. Смъртта му предизвика вълна от протести срещу расовата несправедливост в целия свят. Според съдебни практики Шовин може да бъде осъден на 12 години и половина затвор. Прокурорите обаче могат да поискат присъда до 40 години лишаване от свобода, ако съдията реши, че има утежняващи вината обстоятелства. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следващата емисия новини е точно в 9.